българското здравеопазване нямаше нещо, което да не се каже по негов адрес днес. Традиционно всички от всичко разбираме, всички всичко говорим, резултатът е нищо, нула. Това замерване на приказки кой е по-сладкодумен между лявото и дясното, дето върви от един час, това върви от една година реално, даже и повече. Резултати има ли от това спрямо българското здравеопазване? Не, няма. Затова молбата ми към Вас е следната. Да знаете, това Народно събрание приключва с една актуализация, сигурно следващо ще има още една актуализация. Това не е защото системата не работи както трябва. Обратно, системата работи много добре, обаче тя не е реформирана. Харчи повече и извънредно, защото такава е конструкцията. През тази минала година трябваше реформата вече да е направена и да сме приключили с тази тема здравеопазване, да си я сложите като етикет левицата, че Вие сте направили реформата и изобщо на следващите избори да не се говори по тази тема. Но какво се случи? Вместо да тръгнем да правим реформи на третия ден, защото на втория ден говорихме колко всички милеем за здравеопазването, ние тръгнахме с ДАНС, полиция, Министерство на вътрешни работи и до ония ден. Здравеопазването остана на заден ход и затова, докато ни осъзнаем, че обединено това Народно събрание, взето заедно, трябва да реши, че един път завинаги трябва да има реформа, тези приказки сигурно още 10 години ще продължават да се говорят. И аз си направих труда да видя дали някъде другаде в Европа са имали същите нашите проблеми. И какво се оказа? Холандците, една от 20-те най-богати нации на земята, те са имали същите наши проблеми. Всяка година преразход на системата. Всяка година преразход на системата. 2006 година взимат решение и правят реформа. 2012 година, познайте какво се случва. Най-доброто здравеопазване на територията на Европа е тяхното, без да увеличават разходите. Но за това да се случи, какво са направили те? Вижте, това е доклада на Европейската комисия. Направиха следното. Чета ви дословно, привеждам от английски. Примахнахме политиците и други аматьори от взимане на оперативни решения спрямо каквото може да се счита за най-комплексната индустрия на лицето на земята. Просто политиците спряха да се занимават с здравеопазване. Как може да се направи реформа в България? Искрено ви казвам, вече не мисля, че някой в България може да направи реформа, трябва да дойдат чужденци да я направят, защото тук всичко е толкова обвързано вече. До такава степен сме обвързани всички. Единия гони политика, другия гони финансов ресурс, третия иска да вкара някои лекарства в позитивния списък, за да забрави за беднотията 3 поколения напреди. Четвъртия иска да вкара някоя ставичка и да си изкара 2 лева за пенсия. Ма то управие няма. За съжаление, една година правихте това, което аз правих, като си взех шофьорската книжка. 2 дена обикалях, без да знам къде отивам. Просто карах. Просто карах. Язък. Съжалявам, че си погубих една година от моето време и вие трябва да съжалявате, че погубихте една година от вашето време. Благодаря ви.